Използвайте промокод PERSI в DesktopBG за от 3 до 6% отстъпка. Здравейте, приятели, и добре дошли в поредното драфт видео. Нека съберем 2000 харесания на това видео и искам да ви кажа много важно нещо. Искам да ви се извиня, че напоследък няма видеа, напоследък канала така малко позатихна от към видеа, от към стримове, но тези дни бях на София, гледаме апартаменти, намерихме си апартамент, няма да казвам къде, но вие ще видите в следващите влогове, ще има много влогове за напред, така че се надявам да ви харесат и да ви е приятно да ме гледате. Моля ви, подкрепете ме в коментарите, очаквам ви отдолу и нека започнем поредното драфт видео. Наистина, просто не че не ми се качва, не че не ми се снима, просто наистина нямах време тези дни, приятели, не се шегувам. Този път, че играме 4-3-2-1, знаете колко е трудно, ако сте се местили някога от едно място на друго. Кристиано, вземе Кристиано. Наистина нещата са малко така сложни и от към търсене, много трудно се намират квартири като цяло, но в крайна сметка намерихме някаква и тя е доста приятна. Ще ви покажа всичко. Пишете отдолу в коментарите, искате ли да ви правя дейли влогове или не дейли влогове, така от време на време редовни влогчета, да ви разказвам някакви истории и да ви покажа цялото преместване. Ще бъде доста интересно, поне по мое мнение. Така че очаквам ви в коментарите, наистина. Добре, минути 14 говоря глупости вече. Не забравяйте да си купите нещо от DesktopBG, ако желаете, промокод PERSI, по начин помагате изключително много на канала ми. Тук няма кой да вземе, така ще вземе Стърлинг. Бейлов, Месилов. Добре. Трябва да вържеме Роналдо. Няма да го вържеме, аз съм убеден. Така че по-добре на 7 поне да го вържеме. Алан, взимам Алан тук. Взимам Алан без да замислям. Няма какво мисля просто, разбирате. Ендумбеле ли бе, брат? Добре, ще направим така. Погба, човек, хедлайнер Погба. Взимам го. Не мога да не го взема просто, разбирате. Добре, взимаме Колибали, за да го вържеме с Алан. Поне Алан да е на макс кеместри, защото знам, че няма да се получат нещата. Не стигаме, Трент Александър Арнолд, човек. Не, ще го взема просто. Ще разнесем някакси отбора на Трент Александър Арнолд, ще играе. Как се прецаках? Колко мазно се прецаках тука. Едер Милитао, няма връзване. Келин ще взема. Майко, ужас, човек. Просто ужас. Ще ни спадне една икона днеска. Лафон ще го пробваме, между другото. Ще го взема Лафон да го пробваме. Изглежда интересна карта. Тук един шоу. Марсел Тимов Дир, човек. Не мога да взема Марсел Тимов Дир, ще взема Александро. 100% просто. Няма как да взема Марсел Тимов Дир. Така. Добре. Десен бек. Мунье. Сидибе. Няма значение всъщност. Кевин Де Бройне Тимов Дир, човек. Добре. Това ми хареса. Това определено ми хареса. Погба ще дойде така. Това дали сваля кеместри, няма никакво значение всъщност. Не сваля никакво кеместри. Добре. Агуеро, Сане, Мане. Знаете ли какво ще направим? Ще вземе Агуеро и ще влезне. Роналдо ще влезне резерва. Роналдо ще влезне резерва от дясно. Така е Уокър ли бе, човек? Стига бе, момчета. Ние нямаме бек, съзнавате ли го това? Взема бек за супер съп. Май сменихаме Александър Арнолд. Сане ли бе, човек? Сане е по-бързо Стърлинг определено, така че влиза Сане тук. Да видим, айде нещо бе! Анди Робъртсън. Няма връзване. Иначе е доста добър вариант. Може го вземем. Една икона поне бе. Федерико Киеза. Вземем него. И останаха малко картички. Урие. Няма връзване Орие. Ще го вземем. Малко колко бекови имам вече в този отбор. Добре, тук нищо. И вратара ни остана. Жалко. Няма да имаме нищо адекватно. В този драфт икона явно няма да имаме. Явно е по-добре, че няма да имаме. Мисля, че ще вземем тук Рафа Бенитес, за да вдигнем Погба на 7. Всички сме на 7. На 8 на 7. Александър Арнолд прецаква цялата работа. Но определено ще направим нещо по въпроса. Така че, да, Рафа Бенитес взимам тук без проблем, без да замислям. И почти 190 драфт и смятам, че ще успея да го направя. Ще успея да го направя 190 драфт, като пуснем в игра Борха Валеро. Браво, господине. Хубаво ли ти е? Да ти мине. Браво. Рапът ти е песен, рапът ти е тесен, ми спейси не сине. И така, приятели, време за драфтчето. Между другото, кучето ми продаде LAN кабела и драфта го предих на Wi-Fi. Преди това играх малко Food Champions на Wi-Fi, това няма никакво значение. Първи матч. Идваха от доставчика да ми дават нов кабел за интернета към PlayStation, естествено. Защото кучето изяде кабела.
Да беше взел 220 волта, я казал, да видим какво ще направи тогава. Но, се надявам така да ме разберете, в последно време е наистина много трудно и както казах в началото на видеото, че ще се опитам да се реванширам и ще се опитам възможно най-скоро време да се завърна с видеята. Наистина много ми е трудно в момента, изключително много работи трябва да се случат и се надявам да се случат естествено, но ще видим какво ще се случи, надявам се поне ви кефи и скоро наистина планирам да върна стримовете по-редовно с график, разбира се, този път, тъй като искам си направя някакъв адекватен график. И това е. Това е за сега, нека сменим Роналдовко. Кристиянов, Милитао. Ей, що оставих извън групата това, бе? Оставих извън групата Александър Арнолд. Нищо другия матч. Ако паднем този матч, супер ще бъде. Ужасен са, не. Топката е избомбена фаут, 5 защитника. Цял матч топката бъде бива заритвана, не мога да стигна до положение. Познавайте защо, защото схемата изобщо не мога да играя. По принцип аз мога да играя една-две схеми. И това са мета схемите, другите са абсолютно неизползваеми схеми. Трябва супер много да трайхардна, че да играваме. Не ми се трайхардва абсолютно много, тъй като трайхардвам достатъчно в Foot Champions. И става един омагиосен кръг, в който вие уж трябва да трайхардвате, уж не трябва да трайхардвате. Играят с някакви тополи и ви повеждат. Не ни повеждат, защото Бейл няма крак. И половината играчи на терена са абсолютно неизползваеми и са тук само за да тича някой по терена. Иначе не би ги взел никога, дори ми ги предават безплатно. Иначе да. Трябва да сложа Роналдо, просто видял се. Кристиано Роналдо. Да. 100%. После някой да ми каже: няма значение дали имаш Роналдо в отбора или не, или няма значение дали имаш Тиари Прайм в отбора или не. Да, няма значение. До гол 3, гол 2 няма значение. От тук нататък работа май има значение. Дали ми не е лесно с него, бате. Всичките финтове стават, няма кой да го бутне, удара му е абсолютно нереалистичен, скача по-високо от всички защитници в играта, по-бързо от всички защитници в играта, не мога да го пипнеш, не мога да го стигнеш, не мога да го спасиш един удар. Дали няма значение? Не, това не ти дига нивото. Не, за какво? То затова играта е направена с пакети да се печелят пари от пакове от играчи, не е направена да се печелят пари от геймплея, бате. Няма значение, изобщо. Никакво значение дали с защита си с Барези или дали с Прайм Малдини. Никакво значение. Това изобщо не ти дига нивото, ти ако си не можеш, сигурно 100%. Аз преди време казвах, че няма значение какъв ти е отбора. Определено няма значение. По-скоро не мога да се опакваш от отбора си, ако ти е 2, 3, 4 милиона. Но идва един момент, в който излиза срещу 3 прайм икони. Роналдо, Неймар информ, Неймар и Тимов Диери там глупости. И осъзнаваш, че 80% от играта ти зависи от играчите. Движението на играчите, позиционирането на играчите, удара на футболистите. Не зависи кой знае колко от тебе. Ти просто трябва да целиш, трябва да насочиш с джойстика в обратния ъгъл и да насочиш зелен тайм финишинг. И топката влиза, бате, разбирате ли? Ето го. Браво. Келини, чистия, браво, мен. Игравам с Алисън. Свабим за 15к. Представете си с Виара какво ще правя. Но аз ще съм много по-обър, или пък с Кевин Де Бройне, да. Естествено, че вкара, бате. Буквално нищо не съм натиснал, разбирате ли, момчета? Просто правя едно двойно. Кевин Де Бройне е по 99 от всичко. Натискам, просто насочих така лекичко надолу към долния гол. Натиснах два пъти удара и топката влиза без никакво напрежение. Това примерно един Фабио или един, да речем, кой да речем, един Алфонсо Дейвис няма да го вкара, ако ще какво ще става. Дори Марес няма да го вкара това. После няма значение дали имаш 10 Тимов Диера в отбора и 5 Роналдо това. И топ карти, топ тиер карти за по 1-2 милиона в играта всеки. Едно да караш Лада, друга да караш Порше. Има разлика, нали? Така че... Крайна сметка, това ми вкара гол най-накрая. Това е втори удар към вратата. Боспа. Това ще ми изравни. Айко мила. Няма значение. Повече тази схема няма да взема никога. Ще играя две схеми. Съжалявам, че те играят две схеми на драфтовете, ама не мога да си играя по друг начин. Разбирате ли, момчета? Това сега ще ми изравни и това мат съм GG. Няма да ми изравни. Браво. Извадихме късмет. Да видим следващия опонент за този матч. Няма значение дали имаш Малдини. Прави Малдини Moments. За 5 милиона той не ти прави нищо в играта, ако ти си слаб. 100% не ти прави нищо в играта. Само тялото такова, когато си иска.
Майко, няма минаване през това, бе, брат. 187 пейс, какво минаване търсим да има? То ще ми вкара сега. 1-0. Бен Йедер. Явно ще отпадаме този матч. Ще не мога да направя с тази схема. Нищо. Бах ти дропбека, мен. Всичко на деп 0, бате. Всичко пред вратата забито, мен. Ти лут ли си, човек? Нема минаване през Малдини. Няма, разбирате ли. Той е аутоблок, аутотакъл, аутослайд такъл, аутоцентриране, аутоудар. Всичко ауто. Браво на това, па един път свърши нещо. Сега, Малдини. Това е по-бързо от Сане, за какво изобщо го коментираме това? Той е по-бърз от Сане, нема минаване. И Гикс слезна, да. 2-0. Господи мили. Киков гол и е такъв. Това е от този драфт. Надявам се драфта ви е харесал. Съжалявам, че загубих втория матч. Не мога да се печели, бате, не ми е това само живота, да цял ден цъкам FIFA вече. Особено след като се премествам вече в София. Се надявам все пак да не сте така сърдити, че не съм продължил напред. Аз скачвам всичко. Аз може този драфт да го изтрия просто, да направя нов, да си го спечеля или да стигна полуфинал и да ми мисля за най-добри на света. И аз губа мачове, и аз падам понякога. Така че съжалявам отново. Това беше от този драфт. Надявам се така да не ми се сърдите, да ми се сопате в коментари, защото има някои хора, които нон-стоп са недоволни и ще почвам вече да ги премахвам като коментари, защото само се насажда някакво излишно напрежение. Да. Какво да кажа? Лоукаути не очакваме. Ние борт нямаме лоукаути, ще очакваме. Дано поне има борт тук. Няма да има борт. И ви очаквам в следващото видео. Ван Дайк! Очакваме в следващото видео, когато може да направим и кариера. Ще има скоро ревюта, както казах, ще има влогове, което е много важно. И така. Бай-бай за сега. Чао, чао. Приятно ми беше.